Изграждането на осветлението стартира на 28 февруари и бе предсрочно завършено. Монтираното професионално осветление включва 32 прожектора на височина 25 метра с обща инсталационна мощност над 62 кВт, осветителен клас 1, сподели управителят на фирмата изпълнител Мариан Зеленков. Президентът на ФКВР Християн Първано благодари на всички, които са спомогнали за реализирането на обекта. Може да изкажа благодарност на регионалния фонд за подкрепата, която ни оказа. Също на община Стара Загора е в лицето на нейния кмет господин Тодоров, на изпълнителя, който изпълни много качествено и просрочно този проект. И от името на цялото ръководство им благодаря за оказаното доверие и това, което извършиха за нас. Изпълнителният директор на Регионален фонд за градско развитие Мартин Заимов сподели, че това е първият реализиран спортен обект чрез инструмента Джесика. По отношение на Стара Загора мога да кажа благодаря много на кмета. Благодаря много на, разбира се, на жените. Благодаря въобще на старозагорци, защото са ни най-любимия град от шесте. Кметът Живко Тодоров благодари на ръководството на Верея за усилията, които полагат за подобряването на спортната база в Стара Загора. Специално искам да благодаря на Галин Михайлов и на клуба Верея, тъй като те възнамеряват за бъдеще да реализират и един доста по-мащабен проект за строежна трибуна, козирка за 3500 седящи места с 50 места като ложа, вид места, която всъщност ще даде един завършен вид на този комплекс. И ако мога да се пошегувам, преди няколко години имаше интерес от арендатори, които искаха да арендоват земя тук и да отглеждат различни култури, докато сега е един истински спортен комплекс, благодарение на усилията на футболен клуб Верея, на това, че го поеха. И в момента виждаме и игрище за футбол на малки вратички, един прекрасен терен, за който могат да си мечтаят някои отбори от тази група. Галин Михайлов добави, че се очаква новата трибуна да бъде готова до месец май 2015 година. След официалното откриване на осветлението се проведе футболна среща между отборите на Верея ветерани и сборен тим на община Стара Загора. Резултатът за общинарите откри Пламен Иванов, а Верея изравни от Дуспа, реализирана от Пламен Мечев. Дуспа за отбора на община Стара Загора пропусна Валентин Тотев.